е първата част. Първият клас. Ай, първи клас. Клас на ръководителки Дани Кайракова и Иванка. Първите клас с класни ръководителки Надежда Георгиева и Анета Костова. Ники, сядай, да те снимам, сядай. Я ме погледни. Искам всички деца да седнат на членовете, за да видят има ли са всички членове. Дайте туда. И вълнение прекрачвате прага на родното училище. Казвате с Богом на детската градина. С какво училището е по-различно? Ще има ли в него игри? Каква ли ще е класната стая? А учителят? Тези въпроси предполагам, че сте си ги задавали много пъти. А техните отговори ние ще разберем по днес нататък. В стая народен обичай ви закичихме със здравец, за да сте здрави, весели и щастливи през цялата учебна година. Посрещнахме ви с пита и мед. Пожелавам ви да бъдете силни, както тези зрънца са вплетени в хляба, да бъдете трудолюбиви като пчеличките и да ви е сладко учение. И добри за радост на мама и татко, кака и бабко, бабка и дядка. И показахте, че също така и много знаете. И сигурно забравя как се казваш. Как се казва? Айде. Добре, айде, изпей да чуем. Върни се към децата. Кара, че не ходя на пазар, че чупи стричи дни, да попълни скоро. Силно ги? Да попълни скоро. Моята майка се събайка, а баща ми се е море. Аз обичам своята майка, тя ми прави чай от майка. Слушаме ли? И няма да го отваряте, някой не е за какво да учите. Бързо! Няма да отваряш. Още. А защото са много нещата вътре. Интересни за едни часове, които най-много обичате.
Я да видя, гледа ли някой. Отваряйте очите.